Да. Няма ли Джоб ще си го носи. ракийка, има ли там всичко? Ракийка има ли? Ти ще кажеш. Малко дай една чашка за ракийка. Чакай. Шеф е готов. Ние сме тук комши. Клепче, не са пари, бе. А той на филм ще снима. Мишки, чакам те за един много сериозен въпрос. Слушам те. От твоя гледна точка. Така, Професионален. Или как? слушам. Как да ми отговориш? Един много близък мой приятел, професор Софи, иска едно лекарство, един крем, анестезационен крем. Бемки такива разка се режат, вместо да правят анестезия и инжекция, мажат с този крем, кожата изтръпва и режат и така нататък. Този крем е английски, в България го няма. У нас са го турците и гърците. Да, благодаря, ваше високоблагородие. Предполагам, че звука не записва, защото той е секретен. И звука записва. Добре. Тогава ще говорим за маските. Колко е красива една маска, като видим. Всички гледат нататък. А пък за тази да не говорим от тук. Да. Не тая. Значи турци да го внасят, трябва да видим Нобел. Чакай, сега ще кажа. Първо. Продължавам. За 24 часа моето разузнаване откри, че това е лекарство, това е крем. Чакай, поне. Чакай, бе. Чакай, Има, бе, има. Биричка поне има, бе. Тя бира да пие. Пресолува яко. Щом бира преди ракия, те е работа ясна. Че дали не знам. Живота е тежък. И Не, ако ми сипаш, няма да ми е сладко, така както ако